Здравейте, приятели! Здравейте, казвам и на радиослушателите на радиостанция Венс Ремос. Човешката история е история на противоречия, битки, сражения и войни. Вие сте с военни новини и с мен Павел Иванов. Честит ни ден на народните будители! Какво се случи по фронтовете на Украина на 1 ноември 2022 година, ще ви разкажа след традиционните си въпроси. Първият ми въпрос е към българската политическа каста. Защо продължавате да подкрепите нацисткия режим в Киев? А вторият ми въпрос е към вас, нашите зрители. Кой днес може да събуди българския народ? Ние държим на вашето мнение и ще се радваме на всяко едно харесване, коментар или позиция, които може да оставите под видеоклипа. В рубриката Герои на свободата ви представям лейтенант Александър Уваров. Командира на свързочен взвод лейтенант Александър Уваров обезпечавал свръзката между руските военни и висшето командване. Украинските националисти атакували подразделението, на което Александър осигурявал комуникациите. Лейтенанта умело насочвал действията на мобилната свързочна група. По време на обстрела от страна на украинските националисти апаратурата била повредена от осколка на мина. Уваров лично отишъл да възстанови повредата въпреки вражеските атаки. Александър отстранил щитите и настроил станцията. Действията на лейтенанта позволили да се осигури стабилно управление и да се отблъсне атаката на националистите. Какво се случи по фронтовете на Украина на 1 ноември? В резултат на масиран удар по обекти на системите за управление, комуникациите и енергетиката на Украина беше нарушено управлението на групите на въоръжени сили на Украина и тяхната логистична подкрепа. Значително е затруднено транспортирането на резерви и техника до районите на бойните действия. Беше прекъснато производството в предприятието от военно-промишления комплекс на Украина. Днес сутринта въоръжени сили на Украина откриха огън по Донецк, както и по населените места Ясиновата, Горловка, Вълноваха, Яковлевка, Макеевка. По време на атаките са използвани и реактивни системи за залпов огън Хаймърс. От въоръжени сили на Украина бяха обстрелвани и селищата Сватово, Кременная, Первомайск и Алчевск. В резултат на атаките са убити двама цивилни, а 10-годишно дете е тежко ранено. В Купянско направление всички атаки на противника са отблъснати. Врагът загуби повече от 150 украински военнослужащи и бойци, 3 танка, 4 бойни бронирани машини и 6 пикапа. В Краснолиманско направление са осуетени опитите на противника да премине в атака. Унищожени са над 30 украински военнослужащи, 4 бойни машини на пехотата и 3 пикапа. В направлението Николаев Кривой Рог бяха нанесени огневи щити на противника, унищожени са над 110 украински военнослужащи, 1 танк, 8 бойни бронирани машини и 8 пикапа. Оперативно-тактическата и армейската авиация, ракетните войски и артилерията поразиха 8 командни пункта, както и 63 артилерийски единици на огневи позиции, жива сила и военна техника в 154 района. Унищожени са 3 склада за боеприпаси, 2 контрабатарейни радара, самолет Су-24 на украинските военно-въздушни сили. Прихванати са балистична ракета .U близо до село Антоновка, както и 6 наряда от реактивна система за залпов огън Олха близо до град Донецк. Според сводката на Генералния щаб на въоръжени сили на Украина, руската армия продължава настъпателните действия в Артемовско и Евдеевско направление в Донецката народна република. Нанесени са 60 ракетни и 15 въздушни удара, а също така са извършени повече от 45 атаки от реактивни системи за залпов огън, включително по критични инфраструктурни обекти. От интересното, около 70 000 жители на десния бряг на Херсонска област бяха транспортирани до левия бряг на Днепър. Това съобщи изпълняващия длъжността губернатор на региона Владимир Салдо. Военно-цивилната администрация на региона отбеляза, че се планира да бъдат евакуирани още 70 000 души от 15-километровата зона край брега, като този процес вече е започнал. Това е информацията, с която разполагаме за случилото се по фронтовете на Украина през 1 ноември 2022 година. Пожелавам на целия български народ мирно небе и мирна земя.